За съжаление, съобщенията от Македония, от Скопия, за броя на жертвите, също така и за изчезналите, кадрите, които видяхме, ужасяващи са. Потоп, кал. Марина Стоименова е специален пратеник на Нова. Наистина невиждан ад, невиждан апокалипсис там. Имаме ли възможност да включим Марина или ще покажем първо кадрите? Добро утро на Марина. Тя ще ни разкаже каква е последната информация, въобще как се справят от бедствието, докъде и екипа ни има достъп. Разбрахме, че има места, до които не можеш да стигнеш по никакъв начин. Марина разказа снощи в новините. Явно сега не се оправя времето. Не са по-добри новините от вчера. Марина? Здравейте, да, със сигурност не можем да кажем, че тук утрото е добро. Ден на траур е днес в Македония, в памет на загиналите над 20 души. И да, виждате какво е времето. Ако вчера след обед, когато ние пристигнахме така, то беше по-благосклонно и имаше надежда, че този кошмар е свършил, то в момента, в който се стъмни, хората изгубиха тази надежда, защото тук започна да вали и да гърми и цяла нощ не е спирало. Говорим за наистина за порой. Водата, която беше изведена от къщите на хората, според мен се връща обратно. Нивото на реката и на езерата, които са в близост, се покачва, така че обстановката наистина остава бедствена и няма как да не е такава. Над 20 жертви. Аз вчера сравних тази ситуация с това, което се случи при нас в България, във Варненския квартал Аспарухово. Тук обаче е много по-сериозно, наистина много по-сериозно. И мисля, че дори няма нужда да говорим, защото можем да показваме мащабите на това бедствие. Погледнете всички тези коли, влачени тук в продължение на няколко километра. И вчера обяснихме, че в част от тези автомобили е имало хора. Част от тези хора са загинали. Водата е отнасяла всичко наред. Просто може да видите съборени къщи, мъртви животни има навсякъде. Все още не могат да се справят с разчистването. Затова и властите тук предупреждават да не се пие от вода от чешмата, да не се използват зеленчуците, които хората отглеждат сами в градините си, да не пускат децата си да играят в дворове, защото може да има зарази. Такива табели, между другото, я видяхме почти навсякъде в Скопие, в нашия хотел, в който сме отседнали. Също има предупредителни табели, че не трябва да се пие от водата. Вчера хората стояха тук до късно, докато започна да вали, може би, за да разчистват домовете си, да се опитват да съберат живота си отново, ако така мога да се изразя. Нека ви покажем какво заснехме в по-сухите часове на деня вчера. Събота, 7 вечерта. Стотици светкавици се изсипват над Скопие и околността. Всичко започва като лятна буря и за минути се превръща в кошмар. Нещо изтропа. Помислихме, че нещо е паднало и когато отворихме вратата, водата ни стигна ето до тук. Имаме малко дете. Едва го спасихме. И сега всичко падна долу. Цялото семейство бяхме тук. Водата дойде изведнъж. Чу се трясък. Ето тази кола се вряза в къщата. Грабнахме децата и се качихме на покрива. Стояхме там известно време и се молехме да премине. Излязох там на вратата и видях един човек. Мислите, че е загинал ли? Само Господ знае. Четирима държат бебе на 3 месеца и водата ги блъскаше. Не могат да удържат. Толкова беше силно. Водата стига близо 2 метра. Повлича след себе си десетки автомобили. Искам да ви покажа тези коли. Нахвърляни една върху друга, водата е носила автомобилите в продължение на няколко километра. В някои от тези коли е имало хора. Дори не знам чия е тази кола. Не е моя. Загиналите са над 20, ранените още толкова. В неизвестност все още са 6 души. Сред тях и дете на 5 години. Майката на детето е намерена. За него не се знае нищо. Сега го търсим под развалините. Близките си търсят още няколко семейства. До днес полицията не пускаше никого в съседното село Стайковци, защото все още вадеха телата на загинали. А оцелелите събираха остатъците от живота си, като тази жена и нейното семейство. За тях 25 години живот са измити за няколко минути. Сега нямаме нищо, дори няма какво да обличем. Хората тук плачат за изгубените близки, за изгубените съседи, за изгубените си спомени. Но го правят тайно,
зад камерите. Малцина говорят открито, че не е само природа, че има и човешки грешки, грешки на властта. Няма ги и местните медии. Никой не е дошъл да ни види от вчера до сега. А други обяснения не търсят, само благодарят, че са живи. Това беше някаква по-голяма сила. И сега? И сега, сега ще видим. Не знам какво да ви кажа. Така останах жив. Наново се родих. След 60 години. С оператора Мирослав Михайлов успяхме да стигнем и до най-пострадалото село Стайковци, където са пострадали предимно ниви, поне от това, което можахме да видим. Там обаче жертвите са най-много. Малко по-късно отново ще се опитаме да стигнем, защото наистина инфраструктурата тук е абсолютно унищожена и много трудно се пътува между селата. Докато оператора Мирослав Михайлов продължава да ви показва какво е около нас. Само да уточня нещо, което споменахме и в репортажа. Тук хората не смеят да говорят. Те говорят зад камера. Зад камера се възмущават и казват как можаха властите да дадат толкова милиони евро за онези постройки, ако си спомняте, в центъра на Скопие, които ви показахме наскоро покрай протестите тук в Скопие. Хората казват как можаха да се дадат такива милиони за тези сгради, за тези нелепи според тях сгради, вместо да се направи една нормална канализация. Тоест, те признават, но пак повтарям зад камера, не знам от какво е породен този страх, признават, че има човешка грешка. Медиите не стъпват тук. Ние сме, може би, единствените медии, българска медия, които сме тук. Вчера видяхме, може би, само едни македонски колеги. А иначе ще се включим отново, вероятно, малко по-късно, защото на помощ идва и България. Тук има български екипи, които в момента заседават в щаба. Така че пожарната е тук и екипи от столичната община, които ще помагат. Така че малко по-късно. Но надявам се, ще успеем да се включим и с тях. Марина, благодаря ти включването на живо от Скопие, където да, показвали сме преди едни репортажи за онези антични, които трябва да предадат велик дълбок историзъм на македонската нация и народ. Милиони пръснаха, някои от тези градежи се оказа, че отдолу като ги разчоплиш и вътре има стереопор, но канализация и инфраструктура нормална не е изградена. Много е страшно това, което видяхме преди малко. Наистина, освен апокалиптичните кадри, страха, който се буди у мен е, че много сходни неща виждам с България. По същия начин, това, което се казва, лошите канализация... Има значение. Много ми напомня на България и много ме е страх, че един такъв дъжд, една такава буря у нас би имала същите последици. Сега ще говорим